Зеленото сърце на Италия е непрекъсната поредица от живописни средновековни села, разположени на височините. Зелени хълмове, плодородни речни долини и гъсти гори. В този омагьосан пейзаж, където времето сякаш е спряло, се предават древните фитотерапевтични традиции, от които сме черпили за формулировките на продуктите Лученс. Екстракти и есенции от лечебни растения, типични за Централна Италия, отглеждани по метода на биологичното земеделие.